Настройва се. Или че го качи, или че има каскада. Среден вариант няма. Пази това дърво, бе! За какво го служи? Аз го махах, до цяло не го служи. За какво си ги слагате, бе? Да го качвате? Ай, карате! Да, много са харта. Така. От следващия бър трябва да се кача къде е ванката. Наклона там нич не е малък, да, ама ако успея да го метна, че бъде първият мотор, къде го качва. Опа! Дай пак! Така. Абе, какво бе? Бесите ли го от това колело, бе? Това като котвата на Титаник. Какво го обесиха? Опа се не набръмче да го е. Така, така. Има шанс обаче някакъв. Обаче тук е паднала в брега. Водата го отнесла. Преди беше така брег, нямаше такова, трябваше от мостова тръга. Малко му трябваше, да. 1 метър. Малко, нямаше си пауър, да. Няма сцепление, бе. Маля го сцеплението, минава през водата. Губи това и байро не е малък. Няма место там, има 2 метра. Къде го изси? Не, бати, тебе да те без ти че се задавиш. Така. Така. 6, 7. Ай! Това по-добре от 7. Пали от 7-я път. Мистер Цеков, днеска да не се чуете, защото си траем. Забранили са ми коментарите. Оти, че ме бият. Банката носи 48 номер шамари. Представите си къв шук има тогава. Ай го е. Врънчанския кондор. Повелителя на Врънчанските Алпи. Така. Че го пробва с друг странен заход. През ръката, да не е гумата. Да. Така, скрил се. Срамежлив е. Определено срамежлив, крие се между дървета, да си мисли, че аз не го виждам. Виждам го. Симе, да не се изсуриш пред гледката, вата. Мама си изложим пред камера. Така. Така захожда. Тук е добре. Десо! Сега си с гума като за MotoGP. Викам, сега си с гума като за MotoGP. Такава ти е гумата, е какво глини? Таман да е, таман. Цялата са мота с глина, за да има сцепление с другата глина. Руснаците се така правят на камазите зимно време. Поливат гумите с вода да ледясат, за да могат да имат сцепление с снега. Не бе, сериозно бе. Поливат гумите с вода да могат да ги хвана ледвата и да намотат слънка. Знаеш какво сцепление има? Все едно си карат на сухо. Ма това е при минус 3-4 градуса. Така, двуми се. Началник, свърши лентата. Че бегаш и долу вито после ако купуваш. Абе, как го ескаш като мотор? Да бе, верно, че кажеш едно мотор кара. Десо, ти ли бръмчиш ли мотора, бе? То половин метър вече. Много стратегически. Ванка, върни си му го!
Тук е, там горе си изгледаш малко. Така. По-добре да не. Това малко трябва да се направи от камера. Там пред дърветата и горе изискам. Обаче с мотора е лесно. Твърдиш го, те вече от тук да сме. Да, те така монтират работа.